И когато не правя? Няма да се обичате. Ето ме. Да, ето ме. И аз съм на работа, ако записвате, записвайте. На работа съм, да, взимам заплата колкото вашата и не протестирам. Точно така, да, това е. Вие можете всичко да ми кажете. Така ли? Госпожо, да. Само, че ние пред фишове сме си показали фишовете, да? Да. И аз мога да покажа моя фиш. Покажете го тогава. Не, не на вас. Справи? Не, защо? Няма смисъл. Това е положението. Имам две деца и аз. Да, разбирам ви напълно, но аз смятате, че 300 лева устройва прекрасно у вас и двете ви деца. Да. И можете да ни държате с такава заплата. Айде да не си говорим. Вижте, да. Страхува се.